Казвам се Стамен Станоев Тасев. Роден съм в София и живея в София. Подкрепям изцяло подхода на Светлио, неоригиналния подход в усмиване на политическата класа. Аз представлявам групата над 60 годишните. Считам, че политическото лицемерие ни залива от всякъде и с най-голямо желание бих се борил с него. Един елементарен пример. В шведския парламент има 4 служебни коли, в нашия има 116. Надявам се, че с помощта на Светлио и всички вас ще успеем да промениме Европа и България включително, така че един ден моите внуци ще се върнат от чужбина, тъй като имам 2 сина, които правят успешен бизнес навън вместо у нас. Благодаря ви.